Бяхме на сватба на мой приятел в Сицилия и сватбата беше в една стара резиденция, аристократична, страшно красива, уникални градини, водопадчета, водни лилии, езерца, наистина много приказно. Деси, разбира се, не знаеше, че там ще има нещо специално. И точно почна първия сватбен танц на младоженците и Деси реши, че е студена. In 100 worlds I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life with all that I have. После го намерих във Фейсбук, обаче той не ми пише дълго време и аз спрях да му пише, защото всеки ден в банката. И ме гледаше и една сутрин реши да ми пише и ми пожела деня да е прекрасен. И отидох на работа и на обяд получих една голяма кошница и пишеше на картичката, казахте, че денят ще е прекрасен. Отидохме до колата да вземем саклото, в саклото годежния пръст. И аз вместо да го дам на нея, си го обличам аз. И тя казва: добре, ден, няма ли да дадеш саклото? Казвам: не, дай се разходиме. Тя казва: искам да видя танца. Не, няма да... Няма смисъл, толкова танци сме видяли, толкова сватби сме ходили. И почнахме от градина в градина. Тук хора, там хора, отделно всичките хранения, нали, салата, предястие, всичко беше в различни градини. Да. И навсякъде имаше хора. И по едно време стигнахме до място, където видях една пътечка с фенери, с камъчета, която не се виждаше края. И фенерите навсякъде по пътечката така осветяват. И ние тръгнахме и Деси почна да ми говори за това как това място било страхотно за деца, как там биха си играли децата и такъв тип неща. Това вече ми бие сърцето, нали, едвам ходя. Нямаш търпение да го правиш. И стигаме до края на пътечката, Деси се обръща, удрям коляно и от сърце. Ама изливам здраво. Каквото ми беше на сърце, на душа. И тя през цяло време плаче, нищо не казва. И аз това време се притесних и казах: нали, аз съм банкер, обичам да знам да, не. И тя през плач ми каза да, и се успокоих. In 100 worlds he'd find us, and we'd say we do for the rest of our lives with all that we have we do, and we will when the sky turns black and he comes back riding on the clouds. Every day and every moment, every breath we take, we choose you. Look into my eyes, dear.
do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you.